Добре дошла или дошъл в тази нежна практика с потупване. Няма нужда да променяш нищо. Просто бъди с усещанията си. Ние ще преминем заедно през освобождаване на тъгата и покана към радостта. Постави ръка върху сърцето си, дишай дълбоко и си позволи да бъдеш с каквото усещаш точно сега. Тази практика не е за да се поправиш, а за да се срещнеш с себе си с обич. Потупай отстрани на дланта върху карате точката и повтаряй. Въпреки че нося тази тъга в себе си и понякога ми е тежко да я пусна, аз избирам да се обичам и приемам точно сега. Въпреки че тази тъга живее в мен отдавна, аз съм отворен да я освободя с любов и нежност, въпреки че не знам как ще бъде без нея. Избирам да й благодаря и да й позволя да си тръгне. Потупваме върху върха на главата. Тази тъга усещаме в сърцето си, отстрани на веждата. Може би съм я носил твърде дълго. Отстрани на окото. Толкова дълбока и позната болка. Под окото. Понякога не знам как да бъда без нея. Под носа. Но сега започвам да се отварям за промяна. Върху братичката. Може би мога да я пусна леко, по-малко и тя да си тръгне. Давам си позволение да се освободя от тази тъга. Ключицата. Под мишницата избирам да й позволя да си тръгне с благодарност. А сега си представи, че се намираш в меко пространство, сигурно, светло, като утренен сън. И виж онази част от теб, може би като дете, може би като образ, която носи тази тъга. Как изглежда тя? Тая форма, може би кръг, може би елипса, може би квадрат. Дай и цвят. А какъв мирис има тя? А вкус? А ако издаваше звук, какъв би бил той? Къде се намира в тялото ти? Локализирай го. Сега се приближи до тъгата. Ти, този, който си днес, и кажи: виждам те, чувам те, не ти оставям сам с тази болка. Ти си ценен, ти си важен, обичан. Аз съм тук. Пригърни я тази болка в обятията си и кажи: всичко е наред. Не е нужно да я носим повече. Можем да я пуснем заедно. И вижте я как я поставяте в една вълшебна торба и я изпращате надалеко. Към небето, към морето, където решите. Дишай и виж как нещо се променя. Цвят, изражение, усещане. И сега пак започваме леко да потупваме върху върха на главата, а може да изберете само една точка, примерно на ключиците с цяла ръка над гърдите. И си кажи: радостта живее в мен, тя не е изгубена. Мога да я поканя обратно. С нежност, без усилие, само с намерение. Всяка клетка в мен си спомня какво е да се усмихвам. Тялото ми помни лекотата.
Сърцето ми започва да се отваря. Пускам тъгата. Избирам нежната радост вътре в мен. Избирам да бъда в радостта точно сега. Постави отново ръка върху сърцето си. Покани образа на тази променена част от теб да остане с теб и прошепни: добре дошла си в моето сърце. Радостта си ти, аз си я спомням. Дишай, издишай с мекота и можеш да се върнеш към това усещане по всяко време, когато имаш нужда.